Йо, бързо, йо, време ме снимаш пред тази А-класа, брат. Много е готина, много кеф. Извинете, А-класа ли чух? Да, не е ли А-класа? Това е CLA. CLA. Да? 250-то. Някои хора казват, че CLA-то е първата крачка към каране на истински Мерцедес. Но някои хора твърдят, че това е просто красива емблема. И за това, дами и господа, в днешния клип ще разберем всичко, което си има да знаете за този CLA 250 зад мене и всички плюсове и минуси, преди да я купите, да си знаете, да си имате едно на ум. И сега, дами и господа, да поразбереме малко за тази кола тук зад мене, ще викаме собственичката и сега да се запознаем малко с нея и да ни каже повече за тази кола. Сега, Ива, да ти питам, колко е ти колата? Аз няма да отговарям, после се обърни и на тениската си пише. Много правилно, дами и господа. Ако и вие искате такава тениска с вашата кола на тениската, сложа линка долу в описанието и използвайте код Андонов за 10% намаление. Аз сме със собственичката тук. Как се казваш? Казвам се OX, за тези, които не знаят. Всъщност се казвам Ивелина, обаче нямаше как да поберем в един номер. И сега, Ивелина, искам просто да те питам, дали си знаеш статистиките за колата днеска? Значи колко коня е? За коня не знам, мога само да ти кажа, че има малко магарта. Колко магарите има? Само 221 магарчета. 221 магарища по капак. Да. А сега да видим, дами и господа, дали си знае нютън метрите, защото не всички си ги знаят. Знаеш ли си нютън метрите? Нютрометри. Нютрометри. Нютрометри 350. Поразделяме екстерията, да видим за какво стана въпрос. Отвън на колата. И сега първото нещо, къде искам да ви покажа, прозорчето е без рамка, защото това на края на деня се води купе. Multi-beam LED фарове за нощна визия, 10 от 10 им давам. Сега насам да погледаме джантите. Джанти 18 перфектни AMG спек, защото е 250. Те тук в Англия 250, те са само AMG пакетове. Елате насам. Както гледате, може да си кажете, бавен си кар. Не, така си идва фабрично, защото, както ви казах, е AMG пакет. И сега, за задницата за тази кола, може да ви кажа едно. Толкова изчистено седи и толкова като слипър, един вид, като слипър кар. Защото толкова изчистено седи човек. Сега една от най-любимите ни части. Да отвориме багажника, да видиме колко животинки ще съберем днеска. Събира към 3 прасета и 3 овци според мене, защото си е доста широк и доста дълбок влиза. Но сега бих казал да влезнем и да разгледаме отвътре интериора. Hey y'all, come look at this. И сега сме вътре в кокпита, дами и господа. Както е тук се вижда сега, си е буквално А-класа. Буквално А-класа си е отвътре, но просто е купето. Сега да започнем с екстра. Тук имаме панорама, или както някой бих им кажали, шибидаси, шибидах. Отваря се шибидаха, не е до край баш, но накрая пак си има шибидах за AMG пакет 250 CLA. И сега, за други функции в колата. И отвътре може да си кажете, но Стефане, изглежда като нормална А-класа отвътре. И бих ви казал да, на 100% сте правилни. Защото тази кола е взета от А-класа с едно, направена като А-класа отвътре, но просто като купе
и изглежда по-добре. Защо? Тук от тази страна се управлява мултимедията. Както виждате, влизаш в Home и тъй подобно. И бих ви казал, тази кола е много удобна за инфосистемата, защото и с това може да се мърда, само с пръчкито, и всеки път като мръднеш ти праща като haptic feedback обратно в пръчкито, да знаеш, че си го натиснал. И от тук, нали ви казах, че става, а ето тук, ако се питате сега за какво е. Тук може да си гледаш колко ти е консумацията и тъй подобни. Но знам, че и от тук също може и да си смениш как да изглежда дисплея. Класическия, спортовия, айде сега ще пробваме и прогресива. Която изглежда буквално като електрическа кола, дами и господа, като Хенри Хувера. Слагаме го обратно на спорт, което според мен изглежда най-хубаво. И друго да ви покажа, Ambient Lighting. Ambient Lighting в тази кола е нещо уникално, особено вечерно време, когато се вижда най-хубаво. Тези мерцедеси имаш много голям избор в какъв цвят може да си го направиш, защото в BMW-тата не е винаги така, има някои само цветове, не са всичките. Но както виждате тук в този Мерцедес ги има абсолютно всичките, без проблем. Избираш си какъв цвят си го искаш и газ. И както виждате тук на екранчето, ви го сменя и да си видите горе-долу за какво става на въпрос. Но, както виждате тук, само отпред е, отзад го няма много и сега ще погледнем отзад за какво става на въпрос. Но за отвътре, дами и господа, е супер, много ми харесва. Ето тук си слагаш на драйв, на парк, на неутрал, на задна, чистачки, падъл шифтери си има, волан е от хубавия, електрическите седалки. О! Подгрейване на задника. 2 палеца нагоре от мене за подгряването на газотоплачката. И има от тези новите еревентове, които са много готини, изглеждат като самолетните турбини, според мен, но изглеждат много готино и много брутално. Но сега да влезем отзад и да видим отзад какво става въпрос, и ето там вече се разбира, че тази кола е истинско купе. И ето тук вече, дами и господа, е както се разбира, че е купе. Сваля се таван, в който, честно ви кажа, точно 2 пръста място имам за главата ми. Въпреки това, седалките съм забрал да ви кажа, чиста кожа, уникални седалки, много хубави. Дръж камерата правилно, да, Ники. Ще го вълна тези дни, да, ще го вълня. И да, знаеш какво ви казах? Няма много място тук. Ако си по-висок от 1,80 м, не бих го препоръчал да сядате отзад. Заобщо, защото ще е така. Няма Bearmaster, въпреки че е AMG лайна. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. You get your goddamn ugly ass on. Аз викам да я прегнем малко тази количка и да я покараме. Какво ще кажеш? Магарцедес. Хайде. Сега сме по път, дами и господа. Малко да видим какво стана въпрос с тази кола. Но и ви искам да те питам, тази кола колко ти гори? Знаеш ли горе-долу? Не ме питай колко гори. Колко изложиш, толкова гори. В момента, както знаете, както винаги, сме си в Мексико, Ендер Род, right? Сме си в Мексико и като се движиш с 75 мили в час, нищо не се усеща. Изолацията на шума не е на 100%, но пак си има топ Mercedes Quality Build за изолация за шума. Не чуваш отвънка много шум. И за Мерцедеса, както знаете, като си го сложиш
И дедешка аз се усеща ето тук. Както с тази кола. Но Иве, ти кога е за тази кола? Миналата година март месец. Вече малко повече от година. Повече от година. Не си ли мислила нещо вече да й правиш? Или искаш директно да я сменяш? Добър въпрос. Мисля да направим нещо под нея, Stage 1-2 и може би да я сменим. След това? Да. И дами и господа, забравих да ви кажа 360 сенсори, както почти на всичките по-новички коли. Защото вече не сме в Golf 4, дами и господа. Отзад как ти е за високо момченце? Супер. Супер! И сега в спорт ли сме? Сега сме все още на Comfort Mode. Все още сме на комфорт и така се усеща. Вау! Жените на тази кола, на комфорта, наистина се взимат всичките енергия през всяка една дупка и не се усеща чак толкова много. Не е твърдо, но е много по-меко от други коли. Готови ли сте за спорт? Айде сега да видим спорта. Добре, значи сега при спорта, както не знам дали се чува, веднага азбука се отвори и се усети този кикдаун. Този кикдаун наистина се усеща ето тук, че много леко вози. Би ли казала, че това е по-женска кола? Не бих казала. Не. Защото аз бих казал, че Женска кола за мен е Fiat 500. Fiat 500. Според теб женска кола ли? Според мене е по-женствена. Не е напълно женска, но е женствена кола, защото е малка и е купе. На дълги пътешествия ходила ли си още тази кола? Все още не, но може би лятото в България да видим как ще изкара. Вади си звук от колонките, но не като някой от по-новите коли, да кажеш, вау, този звук е само от колоните, отвънка наистина да се чува така. Не. О, въртеш на гуми. Вау. Леко. Леко така. Толкова ли не се усещаш, че си гледаш TikTok? Направо ми се спива. Bro, what film is that? I'll call you back. Yes. Neighborhood patrol. Security. I've got Shook scared. me up! Yeah, I always get scared. Всеки път ме плаща така. Ой. И сега, дами и господа, ние летим в Мексико в момента. И да ви кажа, дами и господа, има само две момичета в този свят, с които бих се качил в бърза кола и една от тях е точно до мене, Ивелина, защото честно каза за момиче, тя много кара. Другото момиче няма да се споменава в момента, но най-вероятно и нейната кола ще снимаме скоро време. Но тази кола по завоите, като седа като пасенджер, не я усещаме. Его, в момента се движиме с скорост и пак си вози супер, лети си по пътя, по хълмовете се катериш с лекота. Първият път, като се качил в тази кола и като я натисна, какво ти беше първото впечатление? Първото впечатление Да. да си спомня. От тогава до сега има голяма разлика, тъй като знаете, като си купите нова кола, малко ви е страх, докато извикнете. Сега не ми е проблем. Да. Но е леко. Леко притеснено съм. Не е притеснено. Много ми е бавно. Бавна Нещо ти е. така. Теб да те плаши вече. Да. Ясно за какво стана.
Защото в смисъл, за 220 е една кончета си магарата. Да ви кажа честно казвам. Сега ме вози тя мене и честно да ви кажа, много ми хареса колата. Вози и си е бързичка. Би ли я препоръчала или не препоръчала, би ли казала, че става за първи шофьор. Изкарва книжка и директно се качва. Определено не. Не става. Може би CLA 220. дизел. Да, директно. Време е ние да караме. И така. Готова ли си, Ива? Да те повози малко в твоята количка? Така, между другото, само брат ми е карал колата. Верно? Някой друг. Така че ще е интересно. Чакай сега само да тръгнем на еко. Ще видим малко по-надолу да включиме спортното. И сме пак в Ню Мексико. На излизане от Ню Мексико по-точно. И първото нещо, което имам да кажа за колата е веднага за волана, да ви кажем. Сега ето са на първия бенд. Олег волан. Удобно чувство. Спада ушифтрите отзад, ти е удобно на ръцете, като караш. Сега я подаваме. Мале, дами и господа, усетих го. Усетих я колата, край. И се движиш с бясна скорост, нито усещаш пътя, нито усещаш нищо, човек. Просто изведнъж литваш. You can really feel it after you put on sport. You can feel the actual suspension, how it actually really stiffens up. You can feel how stiff it gets, I swear down. Бално се кара с лекота, човек. Иве, как е усещането според тебе? За мен усещането няма как да ти го определя, защото съм свикнала на колата. Може да питаш човека отзад, какво е усещането? Човека отзад, как е усещането? Доста спортно. Спортно усещане, ви кажа. Да, твърдо малко, да. Да, то си идва твърдо, защото вече сме на спорта. И сега пак ще включим на спорт за последно. Оф, леле. Да оцелим ли дауншифта? Оле. О, мама мия. Камера умря. Но както и да е. Няма да имаме вече POV шотове в момента. Това е третия девайс, който трябваше да включим, за да завършим клипчето. Финиш! Както казваше, минус за колата е размера отзад и пространството. Друг минус, като собственик на колата, е, че проминаваш легнали полицаи, буквално се молиш. Защото е толкова ниско. Да. Много от хората си мислят, че карам една класа. Верно? Което за мен е обида. I tried to tunnel run, but I done it too late. Спорт дисплея е много хубав на това, което е. Let's see. Аз това I feel like it's better than BMW. You didn't even know. You're such a girly. Curly. I said down, bro. Але, човек, много е стабилна по пътя. Слагам Ивето малко в стрес, ама е с окей. It's for the video. Абсурд. Но Стрес видео. няма, просто става малко Естествено. лошо, като ме вози някой. Значи тя е повече предно предаване, отколкото all-wheel, нали? Вижда се отзад как ни снимат. Много хубаво тръгване направи. Майко, мило и за тях. Между другото, предишната ми кола преди това беше BMW. А, да, единичката. Да, като ex-BMW драйвер.
Адреналин. пуснеш. Мен е страх някой друг да ми кара колата, ама някой като излиза такава посредата на улицата, направо вече не мога да говоря. Много стилна кола, наистина, стилна. Стайл. Стилно и малко е фан. Фан си, наистина си е фан. Другия месец ще направим сега и преди Stage 1. Другия месец иска да представиш. Преди лятото. Не да. Ако имаме Spurs фенове, пишете долу в коментарите. Ще ви Spurs. изпратим локация, къде да дойдете да ги гледате. Пиете с Тренинг. меседжес. Питър, за тебе локация няма. 100 паунда пет. Кое е първото нещо, което би направил на тази кола? Аз? Ако да. Я Първото водиш. нещо, къде бих направил е между две неща. Cutlass Downpipes или налагам на Stage 1 на кутията повече. Защото шифтовете не са толкова бързи. Забавят доста. Да, забавят. И аз съм го забелязала. Според мен първото нещо, да бих направил или Cutlass Downpipes, или да чипирам кутията, за да ми е по-бързо да сменя скорости. И това пак прави колата с 2 или 3 коня по-бързо. И си заслужава или направо CLA-та и 5 или 35 или 45. Зависи сега. Със ситуацията тук в Англия, с застраховките, си заслужава супер много. Бих си казал, че си заслужава 250-ка. Двойка бензин с 220 коня. И така, дами и господа, края на клипчето си дойде. И мерси много, че ми позволи да карам, да ти тествам, да билвам колата. И така, имаш нещо да добавиш? За това не забравяйте да се абонирате и да коментирате. Да му thumbs up и до скоро!